Хиляди кюстендилци и гости на града се включиха в празникът на черешата в Кюстендил. Той се организира за 15-та поредна година от община Кюстендил съвместно с Института по земеделие. По традиции се представят перспективни сортове череши за страната и района, последвана от конкурс за най-едра череша, атрактивно вешало, оригинално пано и красив черешов щанд. Празника на черешата в Кюстендил преобразява всяка година центъра на града в място, на което се изявяват търговци за наечи и производители на череши. Института по земеделие Кюстендил представи на празника 120 сорта череши. През тази година добивите в Кюстендил варират от 400 до 1200-1500 кг от декар, но това са добиви по-ниски в сравнение с някои други години, тъй като имаше и късни пролетни мразове, имаше и дъждове, които напукаха част от продукцията и естествено такава продукция не се прибира, не се отчита, но все пак реколтата е прилична за метеорологичните условия, които бяха през тази пролет и в началото на лятото. Като качество е добра, като изключим напуканите плодове, които няма как да се предлагат на клиентите, продукцията е добра, с идеални вкусови качества, с сравнително добра едрина, макар че можеше да бъдат и по-едри черешите, тъй като валежите, които паднаха през май, дойдоха малко късничко, когато черешата започна вече да озрява, но все пак може да се похвалим с една добра и качествена черешова реколта. За съжаление, има проблеми с реализиране на черешовия плод и той не е от тази година. Това се наблюдава през последните десетина години. Много са малко преработващите предприятия в Кюстендил, които изкупуват продукция и повечето стопани се надяват на отделни търговци от големите градове. Имат традиционно, бих казал, връзки с такива търговци и всеки се спасява поединично, за съжаление, но тези, които нямат такива контакти, има вероятност голяма част от продукцията да остане нереализирана. Като причина за това е и сравнително високата цена за бранена този плод, който е дребен, трудно се бере, а пък изкупната цена по изкупвателните пунктове е от 90 лев и 10 лев и 20, което не може да покрие направените производствени разходи. Който си е положил необходимите грижи, има много добро качество като едрина. И току-що проведохме конкурса за най-едра череша. Две общини, две кметства по-скоро от община Кюстендил се представят с череши от 36 мм, като масово са между 32-34 мм. В селата от Кюстендилско хората са доволни от реколта от череши, но не са доволни от изкупните цени на червения плод. Тази година, както навсякъде и всички знаем, продукцията ни от череши остана по дърветата, остана необрана. Всички череши, които сме поставили на нашия щанд, са си от землището на село Соволено, от градините на нашите производители. Изкупуваше се само жълтата череша, другите череши останаха. Не успяхме да реализираме продукцията, въпреки че аз имам декари череши, остана черешата на дървото. Причината за всичко това е, поне за мен, аз и не можаха да се създадат добра организация с изкупвателните пунктове. Много от производителите, нали, намериха си директно продажба, търговци и прекупвачи, които успяха да реализират една част. Но повечето от тях се надяваха на пунктовете за преработка, които в момента не изкупуват или имат изисквания черешата да бъде дребна и по-зелена. Да не е толкова, нашите череши са по-едри, имат изисквания, които и се изкупуваше само жълтата череша, жълта драганова. Но по принцип всяка година в Кюстендил страдаме от това, че нямаме преработвателно предприятие, защото има много череши. Цената също беше ниска. 1 лев до 1,20. Също и цената, но за мен е това, че предлагането е много, пък и търсенето, наистина има търсене, но няма берачи. Берачите също бяха проблем тази година. Искаха много висока, 80 стотинки на килограм обрана череша, което липса на берачи също е един от проблемите ни, за да остане черешата по дърветата.
Цената е ниска за всичко, което е вложено да се съхрани и да се стигне до това на черешата е ниска. А предполагам, кишнилската череша все пак си остава една от най-вкусната. Да, това е. Значи насякъде, като се каже, вкуса на нашата череша не може да се замени. Вкуса е съвсем друг. Нашата череша си е най-вкусна, най-хубава череша. И има реколта хубава. Но като всяка година спънките идват след това. Липсва работна ръка за прибиране на черешите. Искат се 70 стотинки на килограм за бране при изкупна цена 1 лев и 10 стотинки, което е минимално за производителите. И по този начин много от хората се отказват да берат черешите. И друго нещо, което е важно за тях, това е изкупвателните пунктове. Един ден изкупуват, на втория, трети, четвърти ден не изкупуват. Само един италианец в Копиловци изкупува и при него опашки до по един километър, но правят дъмпинг с нос на череши от Гърция, от Турция, които са по-евтини и те вършат им работа за пулп, за консервни дейности и след това си ги продават на бройки. И като качество са добри, защото малко са валежите, въпреки че последната седмица беше дъждовна и доста беля направи, в смисъл такъв започнаха да гният, но сега при слънчевото време да се надяваме, че и при една стабилна организация от страна на изкупвателните пунктове да се прибере реколтата, за да може хората да имат приходи, което е, за което ги отглеждат. На някои места атмосферните условия влошиха продукцията и не дадоха желания добив. Реколтата е лоша, много скапали череши, може би от дъждовете. Миналата година беше абсолютно същото. Ние и изминали години също купувахме череши, направо се скапват за една нощ. Закупиме ги, направиме паното и на другия ден е много зле положението. А реализацията каква е? Все пак предполагам, че има някакъв добив. Каква е реализацията? Ами добив има, да. И в Жабократ има много череши. Много е трудна. За момента изкупуваха само бяла череша, червената. Моите съседи, защото аз нямам много, моите съседи така стоят по дърветата. За съжаление е това с българското производство. Обикновеният човек страда поради това. Тая причина, че не може да се реализира продукцията. Жабократ е едно от селата, които има много продукция. То не е само с череши, той с зеле е така, с картофи, с абсолютно всичко. Не е само с черешите. Реализацията е най-трудна. Произведеш го, много производители в Жабократ и накрая няма реализация. За съжаление. Само през тази година ли какво може да се направи? Ами, не знам какво може да се направи, но Кюстендил според мен трябва да има един голям, то не пазар, като тържище, което да предлага на по-ниски цени, примерно голямо количество стока, защото не е само Жабократ. Аз виждам, че и ябълки, и домати, и много неща има в другите села. Може би тук близо, някъде в страни на града, голямо тържище, което като да си продават хората продукцията направо от буса или от камиона, не само на пазара. Аз също съм била на времето производител и поради тая причина зарязах производството, защото работиш, хвърляш пари, стотинки ги хвърляш, в левове ги хвърляш и накрая в стотинки ги събираш. За съжаление няма от как да ги събереш, защото няма реализация. На територията на Кюстендилска област има 16 000 декара череши. В момента цената на черешите е от 90 стотинки до 1 лев и 20 стотинки за дребните череши и около 2 лева до 2,50 за едрите череши.